да работим с униформите, когато беше проекта за ритуализация на училищния живот. Тогава ние въведохме униформите заедно с училищното настоятелство, ученическия парламент, избрахме всички модели, направихме каквото е необходимо и не само униформите. Първо, униформата не е задължителна. Ние сме я въвели в училище. Второ, ние сме ги спознали в училищния правилник с реда. От 2 години ние имаме проблем с доставката на тези тениски и свичери на малките ученици. Въпреки всичко обаче, ние сме въвели един, значи казва се, ученика трябва да бъде в прилично облекло. Тъй като няма производител, който се наема, ние сме търсили много и сме искали съдействието на родителите, да ни намерят хора, които ще се съгласят да ушият, например, 100 тениски, за да може да бъдат на цената, на която сме ги доставили преди те са публикувани. Лошото е, че никой производител не ни обърна това внимание. Много търсихме, повярвайте ни. Защото той трябва да уши, например, 100 тениски за година. А те искат да ушият 1000 тениски. Но някои от децата са си закупили преди това. Тоест, за да уши тениските, трябва да купи 300 кг трико. Ето това е причината. Отказаха ни производители. И поради това, че ни отказаха, ние решихме, защото никъде униформата не е задължителна. Ние сме една от малкото училище, които продължаваме да спазваме някаква прилична граница, нито да издевателстваме над родителите, които няма откъде да си търсят, нито да можем да кажем да задължително. Но има едно прилично облекло. Ние спазваме тъмносино, бяло, емблема на училището, значки на училище, това, което можем да си позволим. Що се касае до поръчка, нали? Ние искахме да поръчаме към стадиона някакво. Всички искат договор с нас. Но ние, за да купиме това трико, трябва да го купим с пари от някъде събрани. А ние не можем да събереме пари за 300 кг трико. Разбирате ли ме правилно? Колко излизаше пълната униформа от тениските като цена? О, това предишната. Значи ние формирахме на костюм, на количка. Те бяха публично извадени, а сега не могат. Те да се съхраняват при домакинката, при библиотекарката. Смятаме следното. Ние, ако отидем в тази крайност да ги принуждаваме родителите, но да те да няма откъде, ние не можем да поръчаме. Разбирате ли? Не сключваме договор, защото 300 кг трико те трябва да заробят из години, нали, едни пари, които с години да ги разходват. Ето това е истинската причина. И ние се придържаме към тъмно-синьо, бяло, розово. Това е. А в някои училища забраниха кожените якита. Вие взехте ли го това? Не, места, които... не, ние по принцип не сме обсъждали в детайли. Дали да е. Не, защото става въпрос за училища в Благоевград. Са забранили кожените якита. Не знаех, но ще го обсъдим. Това е интересна. Тоест, вие може децата да идват с кожени якета. Във всички случаи не отстраняваме или поне се стремим да отстраним ученици, които са с късени дънки. По предизвикателно облекло на ученици, миналата година ние хванахме дете в риск. Например, ученичка, която си позволи по-голямо декольте, която се опитва. Нашите колеги са безкрайно съвестни. Учителите повседно са много отдадени на професията си и следят всяко детенце. Когато те разберат промяна, за промяна в облеклото, да, на тях им светва една червена лампичка. И ние бяхме едни от първите, които въведохме униформите. Не просто за да сме едно от училищата, които... защото знаем, че когато те се идентифицират с училището, това за тях е принадлежност. Тръгват, например, на тенис, тръгват на театър, тръгват и казват, ей, минават тези от 7 и те го носят с гордост. Но тази ни трудност да намериме толкова трико, не можем да вземем от родителите цялата сума. Това е проблем за нас, защото ние трябва да я съберем за 300 кг трико. Това са минималните изисквания на фирмите. И опитахме на няколко фирми. Те всички шият за Германия, шият за чужбина, шият за
ей, къде си? И ние му останахме последна грижа, разбирате ли? Просто това е истината, ако искате да я чуете от моя...